Първи канал. Започваме. Започваме след няколко секунди. Нашите гости трябва да сложат своите слушалки, за да чуват превода. Надявам се, че превода се чува, защото разбрах, че в българския парламент някой от вас е трябвало да научите експресно български, което не е лесна задача. Окей, благодарим ти. Дами и господа, уважаеми господин ректор, уважаеми преподаватели, госпожо министър, господин посланник, скъпи колеги, наистина тази вечер посрещаме изключително интересни гости. Намираме се в аудитория с капацитет около 700 души, което означава, че големината на тази аудитория е сходна с големината на пленарната зала на Европейския парламент, което прави тази среща още по-интересна. Сигурен съм, че не е лесно да председателстваш подобен брой хора, които имат различни позиции, в много отношения противоречащи си позиции, сблъскващи се позиции. Но от друга страна, тези хора, които са на подиума днес, и председателят Яни, и неговите колеги от председателския съвет, имат доста... Повярвайте ми, те знаят, че това, което се случва в света и в Европа в момента, не е черно-бяло, че гласът на всеки от нас има много голямо значение и в буквалния, и в преносния смисъл, защото знаете, че гласът е нещото, на което човек се доверява. Дори и по отношение на комуникацията помежду ни във всекидневието. Гласа, а не визията. И председателя на Европейския парламент много добре осъзнава това, защото той е бивш журналист. Преминал и през радиото. Така че той оценява гласовете на хората. Може да изслушва хората. И в същото време да говори с ясен и силен глас. За мен е привилегия в най-стария български университет да ви представя председателя на Европейския парламент Антонио Таяни. Благодаря за поканата и искам да благодаря на ректора, на всички присъстващи в залата. Вашия университет може би е втория след моя университет в Рим. Аз се казвам Антонио Таяни, аз съм председател на Европейския парламент. Избран бях тази година. Преди това бях обикновен депутат. Започнах от 94-та година. Смених доста комисари. Преди това работих и като журналист, и като политик. Изключително щастлив съм, че съм тук. Защо? Защото след като бях избран, си казах, че най-важната ми цел в следващите две години и половина е да скъся разстоянието между европейските граждани и европейските институции. Ние трябва да говорим с гражданите, трябва да променим Европа. Европа е важна, но тя трябва да се промени. Много важно е да си зададем въпросът. Защо толкова хора не гласуват за нас, гласуват за екстремистки партии? Вероятно, защото не са удовлетворени от нашите отговори или реакции. Затова трябва да работим за по-добри реакции от наша страна. И според мен трябва да имаме три цели. Първата е да намалим незаконната миграция. Второ, да се приборим с тероризма. И трето, да намалим младежката безработица. Когато става дума за тези неща, е необходимо да положим много усилия. И за възстановяване на индустрията в Европа, и за създаване на една силна политика в подкрепа на индустрията, и то в подкрепа на по-модерна индустрия, да работим за преодоляване на климатичните промени. Трябва да работим в подкрепа на малките и средни предприятия, а също и да подпомагаме земеделието и търговията. Необходимо е също така да работим и за цифровизация.
Българската комисарка Мария Габриел е много ангажирана с тази тема. Тя и отговаря за цифровизацията. На световно ниво ние не можем да бъдем конкурентоспособни, ако не работим за цифровизация. Трябва да има и повече свързаност, повече в индустрията, в земеделието, а също така и трябва да работим за образованието в тази област. От една страна за работещите, от друга страна и за тези, които се учат. Образованието е от ключово значение. Вие сте бъдещето, дъщеря ми учи психология. Аз работя с моите колеги за нашите деца. Вие сте нашите деца, вие сте нашите синове и дъщери. Затова за нас е важно да ви проправим пътя, включително посредством следващия европейски бюджет за по-добро образование, защото доброто образование открива възможности за борба с безработицата сред младежите. Когато говорим за европейския бюджет, една от най-важните теми е програмата Хоризонт 2020. Това е програма за иновации и научни изследвания. Без научни изследвания, без новаторство не е възможно да се подсили индустрията и не е възможно да се създават работни места. Моята цел, нашата цел е младите хора тук в Европа, ако те стигнат до там да излизат от Европа, това ще бъде катастрофа за нас. Защото когато младите хора излизат от Европа, това е поради наши грешки. По тази причина трябва да се работи и за по-добро сътрудничество между университетите, тяхната научно-развойна дейност и бизнеса, дружествата. Европейския пакет и програмата Хоризонт 2020 сега финансира така наречените клъстери за сътрудничество между университети, голями компании и малки и средни предприятия. Трябва да променим и менталитета, защото ставя, че си работят така по собственото си работно време, а пък научните работници си представят, че предприемачите работят нон-стоп. Ние трябва да ги сближим, трябва да работим вътре в университетите и в дружествата. Трябва да използваме вашата работа за иновации, за научни изследвания, така че тя да може да влезе в работата на предприятията. Това е изключително важно. За Европейския парламент също ние работим по тази тема. Миналата седмица Европейската комисия, Европейският съвет и Европейския парламент организираха в Гьотеборг в Швеция много важно събитие за социалните политики, социалния стълб. Важно е да има такива политики, но те трябва да се прилагат и те трябва да работят за преодоляване на младежката безработица посредством политика в подкрепа на индустрията, така както казах и в началото. Поне аз така мисля. Естествено, необходимо е да се промени Европа, но мисля, че също така е важно да подчертаем какво е свършил Европейският съюз. 70 години мир, свобода за всички, вътрешен пазар, спазване на човешките права, защита на демокрацията. Ние сме единствения континент, където няма смъртна присъда. Единственият в света. Това е много важно. Ние отстояваме човешкото достоинство, нашите ценности. Ние сме млади, ние трябва да имаме мечти. И трябва да засилваме, да подсилваме ценностите на Европейския съюз, защото без тези ценности Европа не може да се промени. Не може да стане и по-силна. Европа не е само Европейската централна банка и не е само Шенген. Ние искаме да засилим Шенген, искаме да засилим вътрешния пазар, но това не е единственото в Европа.
Ценностите са много важни. Ние трябва да имаме мечти и трябва да подкрепим тази си мечти, мечтите на всички млади хора. Това е изключително важно, защото без ценности, без мечти няма да можем да работим по време на нашия живот. Като председател на Европейския парламент, аз силно вярвам в това, че трябва да работим за нашите ценности. Не е лесно да се намерят решенията. Тук присъстват лидери на различни политически групи. Европейската народна партия, тук е и лидера на европейските социалисти, на консерваторите, на либералите, на зелените, обединената левица. Тук е и лидера на евроскептиците, Европа за свобода и пряка демокрация. Но това са най-различни гласове, но след дебата е важно да постигнем и едно решение посредством мнозинство. Има различни нагласи, но е важно всички заедно да направим своя избор и всички 751 евродепутати ние работим за гражданите. И, както казах, най-важната цел преди изборите за Европейския парламент е да скъсим разстоянието между гражданите и европейските институции. Сега съм готови да отговарям на вашите въпроси. За този увод, господин Таяни, благодаря за това, че представихте вашите колеги от председателския съвет на парламента. Ако някой ви попита в едно изречение, какво работи председателя на Европейския парламент? Какво ще му отговорите? В едно единствено изречение. Аз представям парламента, говоря от негово име, не съм представител на съвета. Имам своите идеи, но работата ми е да защитавам позицията на гражданите. Млади българи, студенти, какво биха направили, ако те бяха на вашата позиция? Ще ви е интересно да видите техните отговори. Сега. Ако седна на стола на председателя на Европейския парламент, първото, което бих направила за България и българското образование е да го извисия и европеизирам. Бих работил за по-голяма власт на Европейския парламент. Смисъл, Европа да стане нещо като Европейските щати. Трябва по-сериозно да се работи в регионалното развитие. Бих ръководил отговорно, бих инициирал мисии за обогатяване на европейските ценности сред европейските граждани. Бих заложил в дневния ред на парламента основните политически въпроси, които са свързани с сигурността и миграцията най-вече, тъй като това е основният проблем към Европа в момента. Бих премахнал илюзията, която се създава, че всичко е окей в държавите и че има работа. Това е един изкуствено надут балон, зад който управляващите се прикриват, че всичко е окей, за да може да го има Европейски съюз. Ако бях председател на Европейския парламент, всъщност бих подпомогнала по някакъв начин нещата относно Шенген. България да влезе в Шенген, да се придвижат малко по-бързо. Младите да получават повече възможност за работа, също така и пенсиите на възрастните хора да са малко по-високи. Щеш да се допитам до моите избиратели това какво те смятат, че трябва да е развитието на Европа и на къде трябва да тръгне европейската интеграция. Щях да направя всичко по-шерено, щях да дам може би шанс на по-младите хора да се изявят с мнение равностойно на всички останали. И тук ви питам, господин Таяни, накратко, как тези представи на нашите млади колеги се доближават или разминават с реалността?
I think during my speech and... Когато говорих, мисля, че подчертах всичките проблеми. Емиграция, тероризъм, безработица сред младите, интеграцията на Европейския съюз, вътрешния пазар. Гласът на младите е много важен. Ние сме тук, защото искаме да сме в пряк контакт с вас, да чуем вашите въпроси. И вероятно вие очаквате нашите отговори, именно затова сме тук в пряк разговор. И директното послание от Европейския парламент, от европейските политически групи, това е нашата работа, да сведем до вас това послание. И представители на председателския съвет, предлагаме въпросите ви или мненията ви да са в рамките на една минута, а отговорите на нашите гости тази вечер ще са в рамките на две минути. Кой ще отговаря, ще посочва господин Таяни. Така че имаме много голям избор. Тема номер едно, посочена според проучването на Евробарометър, младежка безработица, бедност и социално изключване. Отново видео, след това е ред на вашите въпроси. Смятам, че се полагат достатъчно усилия срещу младежката безработица. Въпросът е дали хората се възползват от това. София е пълна с работни места. Въпросът е кой е достатъчно упорит да се търси. Проблема е не само, че не се полагат грижи, ами че самите млади имат нереалистични очаквания за това какво ще им бъде предложено в момента, в който стъпат на пазара на труда. Мисля, че проблемът с борбата за младежката безработица се корени в това, че няма добре установена връзка между бизнеса и между университетите. Да, смятам, че в България младежката безработица не е на такова високо ниво и зависи единствено от младежите те да си намерят работа. Има много малки градове, като моя роден град, Враца, в който няма много възможности за младите хора. И в тези региони, чисто заради информацията, е трудно на някои млади хора да знаят какво точно да правят и как да си намерят работа. Търсенето на кадри, поне в България, е голямо и всеки човек, който има качества, който има амбиции, е лесно за него си намери работа. Смятам, че се полагат усилия за намаляване на младежката безработица в Европейския съюз, но определено смятам, че има още накрая да се върви. Не се притеснявам, че ще си намеря работа, защото работа винаги има тук в София. Въпросът е там, че тя минимален е шанса да бъде свързана с моята специалност. Бъдещата си професионална реализация я виждам в Бургас, там където съм завършила, по специалността ми руска филология. Смятам, че тук има огромен проблем с безработицата като цяло. Да, смятам, че Европейския съюз се грижи доста добре за социално слабите. Даже мисля, че трябва да го промени в обратна насока. Трябва да бъдат давани повече стимули на хората, които са социално слаби, да се справят сами и да се намират работа, а не да разчитат на помощите, които държавата им осигурява. Мисля, че Европейския съюз ни полага достатъчно усилия срещу борбата на бедността, специално в България. Не може да бъдеш пенсионер в България и да се позволяваш най-нормалните човешки неща. Каузата за борбата с бедността принадлежи единствено на Европейския съюз. Мисля, че това е кауза както на Съюза, така и на националните държави. Трябва и националните правителства също да полагат усилия в тази насока. Колеги, вие сте. Има три редици, шест микрофона. Думата е ваша. Питайте директно. Може би искате да кажете нещо, господин Таян. Да, чакаме въпросите на нашите колеги. Вие, заповядайте. Сред нас има и студенти. Там, микрофона тук. Господин Таяни? Това са наши колеги, които са с нарушен слух.
Именно такъв човек ще ви зададе въпрос сега. Поздравявам господина и искам да попитам младите хора тук и в Европа на какво ниво и каква част от тях са с увреден слух и могат ли те да получат необходимата информация? Защото тук хората с увреден слух не получаваме достатъчно информация, нямаме достатъчно стимули, за да си търсим работа. Как е в Европа? Благодаря. Благодаря ви. Истина ви благодаря. Още въпроси, колеги? Виждам горната редица, виждам и в ляво. Заповядайте. Смятам, че голям фактор за младежката безработица е опустяването на провинцията, процеса на урбанизация като цяло. И въпросът ми е дали Европейския съюз предлага някакви мерки, може би не да се обърне, но един вид да се забави точно този процес на преместване на масите по градовете, за да може да не опустяват провинциалните райони, които особено за българската икономика са толкова важни, защото аз лично смятам, че България е селскостопанска държава и това е много важен фактор за нашата икономика. Благодаря. Благодаря ти. Благодаря ти. Наистина важен въпрос. Още един, колеги. Аз имам два въпроса към господин Таяни. Така. Единият е, какви конкретни стъпки, по какъв конкретен начин младите хора могат да помагат за развитието и сформирането на съвременна Европа? И от друга страна, по какъв начин развиващите се страни могат да задържат своята младеж, да не емигрира, да работи другаде? Още един въпрос. Моля ви да се представяте с двете си имена, а и може да споделите с нас какво учите. Александър. Заповядайте, за да ви видим. Александър съм аз, ученик в 11 клас. Имам един доста съществен въпрос за господин Таяни. Той е след като всичките проблеми, които отбелязахте, са налични не от ден и два, а от много обсъждаме от толкова много време. Има ли конкретен проблем, който ви интересува? Решението на който ви интересува? Тъй като проблемите са наистина много в Европейския съюз и парламент. Вие сте абсолютно прав. Но има ли нещо конкретно, което... Ами добре, пример е безработицата. Безработицата? Да. Този въпрос. Просто добре. Конкретен пример. Минимален пример, с който е проблем, който е на лице от... Не от ден и два, както казах, от много време, но нищо не е направено по въпроса, което да го реши. Добре, благодаря ви много, колега. Последен, пети въпрос. И даваме възможност за отговори. Мерси. Емил Стоименов, АБВ Младежи. Бих искал да се обърна към председателя на Европейския парламент, за да попитам какви всъщност механизми би могъл да направи Европейския съюз за мотивиране на демотивираните хора. В видеото всъщност стана ясно, че се каза, че в България всъщност демотивираните хора не са много. Фактите обаче сочат, че според проучване на УНИЦЕФ, проведено последно през 2015 година, мисля, процентът на младите хора, които нито учат, нито работят, нито са във форма на каквато и да е квалификация в момента в България е 22% при средно ниво в Европейския съюз от 12,9%, мисля. Какво всъщност би могъл Европейския съюз да направи на общо европейско ниво, за да мотивира тези хора отново да влезнат в работна среда, в университет, в училище и в един момент да имаме стойностно поколение напред? Благодаря ви и наистина, колеги, ви благодаря за това, че без да сте евродепутати, вие спазвате перфектно регламента и задавате въпросите си в рамките на една минута. Ние всички оценяваме. Както казах, аз представя мнението, не съм само управляващ парламента. Ще отговоря съвсем накратко и след това ще дам възможност на моите колеги да се изкажат.
по темата комуникации. Трябва да обясним на младите хора за какво точно работим. Затова трябва да променим и системата преди 2018 година. Благодаря много на всички, които работят в моя кабинет, включително и по програмите по YouTube. Много от младите хора имат различен начин на комуникиране. Ние имаме нужда да изпращаме ясни послания, не бюрократични, не по вестниците, не по телевизията, а по-скоро по социалните мрежи, по YouTube. Решенията. За да се постигне решение за младежката безработица, това съвсем не е лесно. Не би могло да го свършим в рамките на една година. Много съм работила по темата преди да бъда избран за председател на Европейския парламент. Това стана в началото на тази година. Работих като комисар и заместник председател на комисията, отговарящ за индустрията. Да се усили възможностите на индустрията и от голямо значение. Трябва да има нови правила, нова стратегия в Европа за индустрията. Да се засили туризма, да се засилят различни отрасли. Туризмът работи и за преодоляване на безработицата. Той е един изключително важен сектор за младите хора. Те могат да работят на различни нива в този отрасъл. В европейския бюджет следва да има повече средства за туризма. За пръв път го направих аз. Необходимо е да има подкрепа и за малките и средни предприятия, включително и финансова такава. Има проекти сега за млади предприемачи по програмата Еразъм. Смятам, че сте запознати с програмата Еразъм. Сега тя има и дял за млади предприемачи. Защото младите трябва именно да бъдат по-предприемчиви. После Европейския бюджет за земеделие. Съществуват ресурси и средства за млади хора, които работят в селското стопанство. Това е един начин да се намали безработицата. Никак не е лесно да се справим с този проблем, ако работим само на едно ниво. Колегата Гонзалес Понс, който е от Европейската народна партия, също може да говори. Заповядай, Естебан. Благодаря. Добър ден на всички. Казвам се Естебан Гонзалес Понс, заместник-председател на Европейската народна партия в парламента. Много трудно е да ви отговоря за две минути, но ще се опитам. Когато изслушвах вашите въпроси и очаквания за Европа, така си мислех, всичко ли очакваме от Европа? Хората с слухови увреждания, обезлюдяването, работни места, имиграция, вътрешна миграция в Европейския съюз, липса на демокрация, включително в Европейския парламент. Тоест, вие искате всичко от Европа. Това означава, че вас ви боли, имате отношение към това, което е Европа. Само, че не знам дали сте наясно какво е Европа в момента. Европа е проект, който се изгражда в момента. Тя не е един завършен проект. И в националните парламенти вие можете да обсъждате между левицата и десницата проблемите. А в Европейския парламент дебатът е между вярващите в Европа и тези, които не вярват в нея. Тези, които смятат, че Европа е решението, и тези, които смятат, че Европа е проблемът. А вие очаквате от Европа толкова много неща, та се питам,
Европа ли е вашето решение за бъдещето? Или вие сте от тези, които смятат, че Европа е проблем за вашата страна? След като се опитвам да ви дам конкретни отговори, мога да ви кажа, че ние не сме на едно мнение за това какво представлява Европа и какво трябва да свърши тя. И после, ние забравяме, че Европа е проект на мира, не повече и не по-малко. Сега бюрократичната система е огромна, институции, но има мир за всички. Теки. Мисис Валенсиано. Госпожа Валенсиано. Тя е също от Испания, от групата на социалистите. Благодаря, ще си махна слушалките, защото ми е сложно иначе. Така, няколко общи идеи. Преди около 60 години идеята за Европейския съюз звучеше определено добре. Сега трябва да обмисляме как да продължим изграждането на този строеж, който не е приключил. Но вие няма нужда да чакате ние да ви дадем всички отговори. Вие също трябва да подготвите отговорите, защото те са част от вашето бъдеще. Не чакайте на институциите. Подбутвайте ги. Подбутвайте ги по начин, по който вие разбирате, по начина, по който искате да живеете. Ние сме парламент, ние не сме изпълнителната власт, така че нашата представа за нещата е различна. Ние, социалистите, например, се борим за така наречената програма за младежки гаранции. Искаме 21 милиарда евро за създаване на работни места за обучение на млади хора в Европейския съюз. Но десницата не е съгласна. И ние за това се борим. Тоест, някои от нас, голямата част от нас, споделят мнението, че Европейският съюз трябва да работи за бъдещето на младите. Но също така споделяме идеята, че младите трябва да бъдат в сърцевината на решенията. Ние нямаме решение за безработицата, но можем да се борим, за да има средства за създаване на работни места, за образование на младите. Това са конкретните неща, за които се борим. И затова искаме и България да ни помогне в това. Благодаря. And now, Mrs. Vanna, coming from the Green Group. А сега представителя на зелените. Благодаря, господин председател. Благодаря много за поканата в университета. Ние виждаме, че младежите се интересуват от политика. Ние си говорим често, младите днес не се интересуват от политика, защото все по-малко от тях гласуват. Но може би те не се интересуват от нашия вид политика, нашия стил на водене на политика. И за това искам да подчертая нещо, което и вие казахте. Да, има нужда от друга Европа. Има нужда от пространни реформи, най-вече за бъдещето на младите. Вие сте нашето бъдеще. Социален съюз, като противовес на икономическия и валутен съюз, като противовес на вътрешния пазар, за свободата на икономиката и капитала. За това ни е необходим социален съюз с минимални стандарти, примерно минимално заплащане, минимален доход, минимални помощи за безработица, за обществени услуги. Аз съм от Австрия, ние имаме много силен сектор на обществените услуги и според мен е необходимо да отстояваме, да заставаме зад предоставянето на обществени услуги.
Европейския парламент и Европейския съюз върши много в социалната сфера. Спомена се тук инициативата за младежка заетост и младежката гаранция. Кохезионните фондове, зададохте въпроса какво да говорим, какво правим срещу урбанизацията. Огромни са инвестициите от европейския бюджет в борбата за преодоляване на бедността в регионите, които се ползват от кохезионните фондове. Но много хора не знаят това. Има и програми за борба с младежката неравнопоставеност. И да се използват тези възможности, които съществуват, е от ключово значение. More questions and then other answers, I think. Нека да чуем сега още въпроси. Въпроса. Виждам колегата вдига ръка там. Заповядайте. Здравейте, Васил Георгиев, първи курс международни отношения в Университета за национално и световно стопанство. Имам три супер кратки въпроса. Първият от тях е, първите два са насочени към Антонио Таяни. Като първият от тях е, как оценявате за 10 години от приемането на България през 2007 година в Европейския съюз до сега? Каква оценка бихте дали на развитието на България? Втория въпрос е, искате ли да видите България като главен съюзник на Европейски съюз на Балканите, както и най-силна страна на Балканите? Третия въпрос е насочен към лидерите на социалистите и лидерите на либералите. Не знам дали сте запознати, но две от българските партии, които членуват във вашите, нали, съответно европейски партии, едната от тях, така, ако трябва да го облицоваме, е малко източно настроена, другата е малко южно настроена, но и двете понякога така се отклоняват от главните свободи на Европейски съюз. Ако знаехте това, какви стъпки бихте предприели? Ако не го знаехте, с какво ще се вземете първо за решаването на този проблем? Благодаря. Благодаря ви. Още два въпроса от залата. Теодор Василев, първи се взема. Младежки форум. Благодаря ви, господин Таяни, и на всички представители, както и на колегите в залата, че е пълна. Искам да поздравя първо всички, защото това е нещо много красиво и аз много се надявам тия млади хора в България, които са и в тази зала, да разпространят тая енергия от тази зала навънка, за да може европейския проект в България наистина да има едно силно измерение през младите хора от гледна точка на това, че трябва да си поддържаме това, което искаме да се случва в наша държава. И в тази връзка един коментар. Продължавайте да наглеждате и ни помагайте да се преборим с корупцията и с това, което се случва по високите етажи на властта в България, както и в Европейския съюз, защото това е проблем не само за нас, ами и за вас. Отношение на младежката безработица, поздравление за това, че ще се влага повече в образование. Образованието е проблема на безработицата. Там, където тя се корени, там, където тя се заражда. Така че, освен да кажа, че моето нямам въпрос, ми подкрепям това да продължи да се програмите за образование, за обучение да се развиват, е нещо много важно да го имате в предвид, че ние като млади хора... Благодарим ви, колега. Благодарим ви. Чайте, да знам и въпрос, да. Давайте, вече една минута, регламента си е регламент. Добре, много бързо. Как виждате наистина ангажирането на повече млади хора в взимането на важните решения в Европейския съюз, след като това очевидно не се случва? Имам предвид масово младите хора, наистина не са. Вие от ваша гледна точка, как виждате да привлечете там? Благодаря ви. Говорихте почти колкото представителя на НП за днешната среща. Още един въпрос. И преминаваме към отговорите. Заповядайте. Здравейте, аз съм Николай Каймаканов, изучавам право първи курс и въпросът ми е към вас, господин Таяни. Как Европейският съюз планира да създаде връзки между бизнеса и висшите училища, университетите? Благодаря. Благодаря ви. More women. Една... Трябва повече жени. Там, вдясно, заповядайте.
Здравейте, аз се казвам Глория Никол от Младежкото движение за права и свободи. Бих искала да ви попитам един така доста деликатен въпрос, свързан с българското управление. Какво е мнението на господин Таяни на Европейския парламент като цяло за националистите в България, тъй като те сега пряко ни касаят? Благодаря ви. Благодарим. Okay. Има въпроси от целия спектър. There are two questions for me. Our job. За мен имаше два въпроса. Аз така не е мой въпрос да коментирам различните страни. Това са европейски правила. Не можем да работим по отделни неща, които се случват в страните членки. Съществува принципа на субсидиарност. Ние упражняваме контрол, когато има проблем с човешките права, свободата и демокрацията. Но вътрешните проблеми на страните ние не можем да се произнасяме по тях. Това са си вътрешни проблеми на самата страна. Друг въпрос беше как работим за връзката между бизнеса и университетите. Както казах, има програма, планирана в европейския бюджет за иновации и изследвания Хоризонт 2020, за засилване на кластерите, така наречени, сътрудничеството между университетите, млади предприемачи, разъм за млади предприемачи също осигурява връзка между индустрията и университетите. В Германия и Австрия съществува дуалната система на образование. Тя е, поне според мен, много добро решение. Когато бях комисар, предложих тази система да се разшири. Ако искаме да работим за образованието, трябва да засилим именно този аспект, тази система, която се прилага в Германия и Австрия. Тук имаше въпроси и за либералите. Господин Нарт от АЛТЕ има думата. Аз съм баск от Испания. Освен това съм и от Каталуния. Защо? Защото се родих в страната на баските, а живея в Каталония. За мен обаче единството е най-важно. То е от първостепенно значение. Но единството не е просто да се съберем в една култура, а да се даде свобода. Културата е свобода и свободата е култура. Затова не съм съгласен, че трябва да засилваме определена страна. Разбирам положението на България. Вие сте в много деликата положение, Черно море, Грузия, Молдова, Приднестровието, освен това граничите и с Турция. Имате проблеми с миграцията. Тази година над 20 000 души дойдоха в Испания от Марокко и Алжир. Затова не е въпросът да се създават войни, да не изпадаме в ксенофобия и ултранационализъм. Трябва просто да се държим заедно. И да се държим заедно означава да бъдем по-силни. И същевременно означава, че обединението е от най-голямо значение. Европа е цел, но Европа е и средство. Ние започнахме с процес на мир, който започна след Втората световна война, и ние продължаваме да сме най-мирния регион в света. Но човешките права остават от първостепенно значение. И мога да кажа, че ние живеем в региона, който е най-добър на света. Но сме заплашени, примерно, от неравнопоставеност. Защото сега, когато създаваме още по-голям брутен вътрешен продукт, той отива в една малка част от обществото. Друг проблем – липсата на работни места. Роботизация, информатика,
индустриализация засягат индустрията. Това е сериозно сътресение и ние трябва да се обърнем към това предизвикателство. Трябва ясно да си дадем сметка, че се сблъскваме с такова предизвикателство и трябва да работим за свобода, за единство и за обединение. А сега искам да предложа на колежката Цимер. Тя е ръководител на Европейската обединена левица от Германия. I hope you can hear me. Yeah. Yeah. It's okay. Надявам се, че ме чувате. Много от въпросите са тясно свързани помежду си. Не може да отговорите на единия и да кажете, ако се реши този проблем, проблемите в Европейския съюз ще бъдат прекратени. Не. Трябва да се обърнем към основата, въпроса за това какво е разминаването от очакванията към Европейския съюз и реалността. И едно от разминаванията е, че Европейския съюз бе създаден с цел да бъде и водещ победител в световната конкуренция. А за да се постигне тази цел, трябва да се използва вътрешния пазар, да се работи за социалните трудови права, но те не бяха застъпени като суверенни права в Европейския съюз. Тук се говори за социалния стълб, но тези неща не са задължителни. Това са само препоръки. И не е ясно дали всеки иска да ги използва, да ги изпълнява всяка от страните. И ако те не са готови, примерно тук говорихте за Обединени щати на Европа, добре, хората трябва да бъдат в центъра на нашата работа. Икономиката, вътрешния пазар трябва да обслужва интересите на хората. Социалните права трябва да бъдат вкарани в правната тъкан на Европейския съюз. Основни права за заетост, за околната среда, за социални права. Трябва да има и средата, и инструментите, и финансовите възможности вътре в Европейския съюз хората да не бъдат изключвани и да не живеят в бедност. Това е едно основно условие за напредък. Освен това трябва да е ясно, че не можем да губим време, защото в противен случай ще изгубим Европейския съюз и ще се върнем обратно към националните правителства. Това е най-голямата грешка и най-голямата опасност, която можем да създадем. I want to answer on Bulgaria. Ако мога да коментирам за България. През 1998 година за пръв път дойдох в България, значи около 20, преди 20 години. Вашата страна току-що се беше освободила от комунистическия режим. Положението беше много трудно, имаше много проблеми със създаването на нова свобода. Днес, според мен, България е много по-добре от преди 10 години. Положението е много по-добро. Тя е много проевропейска страна. Освен това, последните документи от комисията са положителни за България. Естествено, като във всяка страна членка има проблеми и може да се свърши повече. Естествено, но по мое мнение България работи добре. И вие ще бъдете една от най-важните страни на изтока за доброто ни, за добрата ни работа с Западните Балкани, защото те са приоритет за нас. И сега се обръщам към господин Зиле, той е от Балтийските страни и представител на европейските консерватори и реформисти. Мисля, че е важно да чуете и неговата позиция.
Аз ще се опитам да отговоря на някои въпроси, които вече бяха коментирани. Хората с увреждания и достъпа до информация. В Европейския парламент имаме няколко депутати с сходни увреждания. Един от тях взема много висока позиция. Една колежка всъщност беше и конкурент на председателя на парламента Таяни за поста. Сега виждате кой победи, но все пак. Тоест, политическият статут на подобни хора е много важен. Ние също работиме, примерно, за права на пътниците в въздухоплаването. Там работим също и за достъпа до информация на хората с слухови увреждания. Тоест, има неща, които се вършат, може би не толкова бързо, колкото ви се иска. Принципа за субсидиарност и младежката заетост. Не очаквайте в Брюксел да кажем, България, вие не си вършите работата и ще ви подтикваме. Вие следва да си търсите решение на политическите проблеми в България. Не очаквайте твърде много от Брюксел. Младежката безработица. Би следвало примерно. Това се случва не само в България, в други страни, в Латвия. Действително, обезлюдяват се провинцията, но Европейския съюз, примерно, има програми, фонда за земеделие, фонда за младежка заетост, но все пак средствата са ограничени. Тук се коментира, ние трябва да сме като Америка, Обединени Европейски щати. В Америка 22-23% от БВП се преразпределя с федералния бюджет. Ние разпределяме само 1% на европейско ниво, така че не забравяйте, че сме доста ограничени в такъв смисъл. В такъв смисъл е важно да подчертаем, че Европейския парламент има възможност да работи с организациите на хора с увреждания. Ние, примерно, сега приехме един стажант, който е пак от такава организация на хора с увреждания. Аз съм бях комисар по транспорта и така създател на новите правила от 2009 година за хората с намалена мобилност и пътуващите. Сега вече навсякъде по летищата има възможност за предоставяне на информация и за улесняване на пътуването на хората с увреждания. Време е за втория панел. Има проучване на Евробарометър, споменах ви в началото, в което хора на вашите години са посочили кое е най-важно според тях, кои са най-големите предизвикателства. Alpha Research, например, прави проучване посветено на 10 години от приемането на България в Европейския съюз и 63% от българите определят тероризма като най-сериозното предизвикателство пред целия съюз, а според 49% най-важната тема е миграционната политика. Вижте повече. Да влезем в този панел с видео. Европа крепост ви прави по-различни с нищо. Колкото са лоши те, толкова и лоши хора има и тук. Притесняват ме, ако идват някакви афганистански талибани, които обаче сирийските бежанци по никакъв начин не ме притесняват. Да, много особено тези, които са без документи, тези, които всъщност са никои, те са като призраци, защото от тях можеш да очакваш всичко. Е много мултикултурно. И хората са много крайни, има възможност да се случат някакви проблеми, обаче смятам, че ако подходим с повече интелект и с отворено мислене,
може това нещо да се предотврати. Естествено, че трябва да ги уважаваме, но според мен трябва да промотираме нашите европейски ценности, защото ако някой иска да живее в Европа, в крайна сметка трябва да може да се впише в нашето общество. Все пак се върви към обща европейска отбрана и смятам, че това е правилният начин. Нито да е с прекалено отворени граници, нито да се превърне в Европа крепост. Смятам, че емиграцията към Европа застрашава християнските народи и европейските народи и ги води към хаос. Не мисля, че са предприети много големи мерки спрямо тероризма. Никоя страна не е застрахована, както и нашата. Заплахи, защото сега в момента това, което наблюдавам аз, че по външните граници на Европейския съюз контролът е много сериозен, докато по вътрешните малко... те са от Европейския съюз, пускаме ги, а пък това, както виждаме, играе лоша шега. Притесняват ме по дефолт, понеже всички други ги притесняват. Обаче не се чувствам застрашена по абсолютно никакъв начин, не съм видяла нито един, който да ме стресне по някакъв начин. Чувствам се заплашен, защото всеки момент тероризъм в България може да се извърши, просто е въпрос на късмет и това, че терористите нямат интерес да го правят в България. Тук България са много повече оплашени от миграцията. И това е проблем, защото моите родители се страхуват. Виждате изключително логични въпроси. Не е ли Европа прекалено отворена за реалностите на 21 век? Трудно достъпна отвън, но прекалено лесно е придвижването вътре, а повечето от атентаторите в последните 5 години са израснали в същата тази Европа. Те не са дошли отвън. Това са логичните въпроси на колегите. Заповядайте, господин Тияни, ще дадем възможност за още въпроси по тази тема. Първо, за мен и за мнозинството в Европейския парламент, външните граници на Европейския съюз трябва да бъдат подсилени. Не следва да има граници вътре в Европейския съюз, затова подкрепяме и българската позиция по Шенген. Работим много срещу тероризма. Създадохме специална комисия по темата тероризъм. Затова и трябва да чуем мнението на господин Гонзалес Понс. Тази комисия бе създадена по предложение на Европейската народна партия. Заповядай, Естебан. Time is going to begin. Sorry, sir. 2 minutes? Yeah. Okay. 2:30. Okay. Go. First, what I have to say. Terror. Какво мога да кажа? Тероризмът няма нищо общо с миграцията. Тероризмът не е бежанци. Всички терористи, които действаха в Европа, са родени в Европа. От Франция, Германия и Испания. Имигрантите, бежанците не могат да бъдат обвинявани в тероризъм. Това трябва да е ясно. Second. Europe. Второ. Европа е континент на бежанци. Ние от векове викаме бежанци при нас. Европа е страна на мигранти. Ние сме емигрирали навсякъде по света. Затова Европа по-добре от всекиго би следвало да разбира, че когато не можеш да живееш в своята страна, трябва да можеш да отидеш в друга. И когато нямаш какво да работиш в твоята страна, трябва да можеш да отидеш в друга и да започнеш нов живот. Трябва да разбираме тези, които идват в Европа, които идват като бежанци и тези, които търсят работа. Проблема е, че нямаме обща политика за миграцията, нито обща политика за бежанците. Необходимо е да координираме всички тези политики, защото няма смисъл една страна да върши едно, а друга друго. Необходимо
е навсякъде да се върши едно и също. Европа е съюз на принципи и ценности. И нашите принципи и ценности са тези на средната класа. А без средната класа и в бъдеще няма да има Европа. Now I think is important to hear a different. Сега е добре да чуем и една различна позиция. Господин Финч е лидер на Европа за свобода и пряка демокрация. Те имат становища срещу тероризма и нелегалната миграция. Мисля, че е важно да чуем и техните становища. Заповядайте. Ah, yeah, I'll use that then. Rightio. First, let me... Първо. Нека така да коментирам някои фалшиви новини реално. Колегите казаха, че Европейския съюз е за мир. Не, НАТО е този, който пази мира. Европейския съюз се появи по-късно. И когато говорим, ние казваме Европа. Само, че Европейския съюз не е Европа. Европейския съюз е политическо образование в европейския континент. Има много страни, които са извън Европейския съюз. После, младежката безработица. Най-голямата идея на Европейския парламент за справяне с този въпрос беше да се даде карта за пътуване по железниците, 500 евро, да идете някъде, да може да си платите някоя квартира. Ама 500 евро, за да си търсите работа, е практически нищо. Миграцията. Говорим сега за тероризъм. Колегите ми казаха, никой от терористите не са мигранти. Не е така, някои от тях са. Другите са второ и трето поколение европейци. Да, така е, но това, което ние следва да направим, е да направим така, че всички ние европейци, не само Европейския съюз, се обединим и да спрем хората, на които госпожа Меркел каза, заповядайте, елате. Защото в края на краищата ние сме за европейската цивилизация. И ако тук идват хора, които не искат и не уважават европейската цивилизация, ние имаме проблем. България е на фронтовата линия с незаконната миграция и ние трябва да й помогнем. Трябва да помогнем на всички страни, които се сблъскват с този проблем, създаден от така удобно настанили се политици, които казват всичко си е окей. Не, не е окей. В моята страна, примерно Обединеното кралство, ако сте беден, и се опитвате да се конкурирате с хора, които идват и си търсят работни места, само че те искат и социални жилища, ползват здравеопазването и места за децата си в училище, тогава вие имате проблем с миграцията. И всъщност това е истината. Благодаря. The last answer from Mrs. Valenciano. Госпожа Валенсиано ще има думата за последен отговор. Yes, maybe if you had a better budget, social... Ако бюджета за социална дейност в Обединеното кралство беше по-голям, може би той щеше да стига и за хората, за които говорите, и за мигрантите. Мигрантите носят своите ползи за обществото, включително и за вашето общество. Така че не е толкова просто. Знам, че вие сте за това да се изграждат стени. Не. Не, не. Европейския съюз изгражда стени. Вие изграждате стени. Ето това е. Ние напускаме Европейския съюз точно за да не изграждаме стени. Вие
Не може да говорите за европейската цивилизация, ако не отчитате колко съществено е присъствието, работата и усилията на мигрантите в Европа. Те са част от нашето общество. В Испания винаги е имало емигранти към другите части на Европа, а сега идват много хора в Испания. Българи много работят в Испания. Мисля, че бъдещето на Европа е свързано до много голяма степен с това как ще се справим с проблема с мигрантите и бежанците. Това вероятно ще е основна тема в близките години. И единственото така общо мнение, което бих изказала, е, че всеки човек, всяка майка, всеки баща, всяко дете има правото да живее един достоен живот. Защото достойният живот е също ценност на нашето общество. Ние трябва да споделяме тази отговорност в цяла Европа. Политиката за миграция трябва да бъде обща. Ние следва да споделяме отговорността си и да бъдем солидарни. Това ще са основните теми за бъдещите една-две години. С един въпрос. Спасибо, те има other questions. Other questions? Не, просто се изкушавам да задам един въпрос на господин Финч, като представител на UKIP. Не мислите ли, господин Финч, че беше някакси прекалено лесно в последните години цели партии да изградят политическите си кампании, използвайки източноевропейците като универсално плашило, полския водопроводчик, румънците, българите, тъй като си говорим за опасността от миграцията, допускайки в границите на вашите собствени държави хора, които в момента пораснаха наистина като личности, мразещи Европа и готови да я уязвят по всякакъв начин. Мислите ли, че точно този тип партии, предишното поколение европейски политици, създадоха това чудовище? Отговор в рамките на две минути, за да дадем думата на залата. Right. Let me start. Nobody. Нека да започна така. Никой в Обединеното кралство, освен лудите, не мрази поляците или българите. Просто разбират, че империята, корпоративната империя Европейски съюз използва свободното придвижване на хората, за да държи ниски надниците и ниско качество на живот. Защото когато идва евтин труд от Европейския съюз, това допринася Европейския съюз при нас, тогава заплащането пада. Познавам хора, които работят във фабрика от години, отиват при шефа си и казват, не ми е повишена заплатата от 5-6 години и повиши я. И той казва, не, ако не искаш, аз ще си намеря някой друг. Това прави Европейският съюз. Никой не харесва определен човек, защото той е поляк или българин, или откъдето и да е. Това, което не харесваме, е политическият сценарий, който замества нашата работна ръка във всеки момент, в който пожелае. Не случайно в Брюксел има повече лобисти, отколкото в Вашингтон, защото те прокарват правилата на големия бизнес. И ако някой ви казва, че Европа е социална, направо не ви говори истината. Наруших процедурата. Not a debate, internal debate. Is it the position of the minority of this parliament? Това не е вътрешен дебат, това е позицията на малцинството в парламента. Заповядайте. Започваме с дамата от дясно. Може ли микрофона тук? Да.
Здравейте, Александра Ваковска, втора година европейстика, Софийски университет. Имам два въпроса, един е към господин Таяни. Според вас, мислите ли, че Европейския съюз разбира разликата между беженец и мигрант? Защото въпреки, че ние приемаме много мигранти и ги наричаме само мигранти, има и много бежанци, които се различават от това. И обратното, както приемаме бежанци, приемаме и мигранти, които могат да бъдат заплаха в Европейския съюз, като не приемат нашите европейски ценности. И другия ми въпрос е към господин Финч. Вие казвате, че в Великобритания никой не мрази българите, поляците, румънците или който и да е от източната част на Европа. Но аз лично съм била в Великобритания, даже учих там. И има една насъдена неприязъм към българи или към други хора от източна Европа, поради простата причина, че те виждат нас като заплаха за работните си места, а всъщност не осъзнават, че българите няма как да се състезават с тях за едни по-високи квалифицирани позиции. И всъщност те работят като водопроводчици или като сервитьори. И всъщност ако нас ни няма и ако вие изгоните тези хора, кой ще прави тази работа? Мерси. Благодаря ви. Средната редица. Ляво, да. Заповядайте. Деница Ангелова, 12-ти клас. Моят въпрос е към господин Финч. Говорихме за това, че в центъра на Европейския съюз е обединението и мирът. И моят въпрос е как изглежда една Европа без Европейския съюз и дали тези ценности съществуват, когато държавите не са обединени по този начин. Благодаря. Благодарим. И лявата редица. Илина Мотавчиева, председател на Националния младежки съвет на България, Национален младежки форум. Преди да задам въпроса, искам само да кажа, че за Брекзит младите хора казаха не, когато си говорим за гласът на младите. Също така бих искала три конкретни стъпки, в които младите хора и младежките организации могат да бъдат част от процеса на вземане на решение и в опазването на мира и целостта в контекста на следващата европейска младежка стратегия. Благодаря. Благодаря ви. И още един въпрос, господин. Да. Още един въпрос. Заповядайте. My name is Von Reino. Казвам се. And I'd like to ask, so there's one thing I wonder. Искам да задам следния въпрос. Говорите за подсигуряване на границите, да внимаваме кой влиза в нашите страни. Но същевременно Европейския съюз налага санкции на Полша, Унгария, Чехия и други страни, които правят точно това, подсигуряват границите си и не искат да приемат лица без документи. Това не е ли лицемерно? Първия въпрос, разликата между бежанци и мигранти. Бежанците идват бягайки от преследване. Аз посетих границата между Гърция и бившата Югославска република Македония. Хора идват от Мосул, носейки кръстове. Аз казах, вие сте икономически мигранти. Те казаха, не, не, ние сме християни, защото имаме три избора в страната си. Да напуснем Мосул, да си сменим религията и да приемем исляма, ислямския фундаментализъм, или да дойдем тук. За това трябва да отворим вратите си, защото бежанците бягат от много различни проблеми. Не можем да говорим за ценности и да затваряме вратата пред бежанците. Трябва да има солидарност. Тези хора идват от Африка, от Ирак, от Сирия. Стигат до Италия.
Гърция и Италия едва поемат бежанците. Европейската комисия наложи процедура за нарушаване срещу три страни – Унгария, Чехия и Полша, защото те отказват да изпълнят решението на съвета за релокация на бежанци. Аз съм италианец, познавам много добре положението. Защо всички бежанци идват в Италия и Гърция? Солидарността си е солидарност. А когато Италия, Испания ние работихме много за страните, които се освободиха от комунизма. Това е солидарност. И сега ние се нуждаем от същата солидарност. Да приемаш 1000 души, няма да си смениш идентичността на страната. При нас има стотици хиляди мюсюлмани. В Италия мнозинството сме католици. Но работиме за интегриране. Необходимо е да се спазват правилата. Ако нарушаваш закона, ако нарушаваш правилата, трябва да се върнеш. Но същевременно трябва да търсим едно добро решение за имиграцията. Трябва да се инвестира повече, например, в Африка. Своего рода план Маршал за Африка. 2,5 милиарда ще бидат жителите на Африка. Милиони от тях ще я напуснат. В Европейския парламент ще организираме една много важна среща по проблемите на Африка. В Абиджан ще се бръга на слоновата кост, ще се състои среща на най-високо равнище за по-добро взаимодействие между Европа и Африка. Ако искаме решение на проблема с незаконната имиграция, трябва да работим с Африка. В противен случай няма да си постигнем целите. Трябва да инвестираме и повече средства. В следващия бюджет трябва да разходваме по-добре средствата. Ако искаме да намалим незаконната миграция, трябва да работим там, в Африка. Мисля, че това е много важно. Сега се обръщам към колегата Вана. Нека малко да сменим така ъгъла. Сега говорим за миграция, за външните граници. Това е важно, но според мен е по-важно е сигурността. А тя е свързана с социална политика, политика за образование, а и дългосрочно борба с климатичните промени. Поне аз така мисля. Също така трябва да не забравяме и още нещо, което според нас зелените е от критично значение. Вие казвате, господин председател, че трябва да усилваме външните граници. Как да го направим? А също да мислим и за политиката за отбрана. Аз лично от страната на зелените съм силно обезпокоена, че Европа изгражда съюз на отбрана, военен съюз. Аз съм пацифист, идвам от неутрална страна. Вие казахте, Европа е един проект на мира, тя спечели Нобелова награда за мир. Наш дълг е да се борим за човешките права. И сега може би много глобално говоря, но да се боря, не знам дали използвам правилната дума, но това въоръжение, примерно, трябва да се борим за контрол над износа на въоръжения в Саудитска Арабия. Белгия изнася също и Франция.
милиони евро сега ще отидат за Съюза за отбрана, за новия фонд за този съюз. Според мен тези средства е по-добре да отидат за социална сигурност, за образование, за борба с климатични промени. Та, когато говорим за сигурност, трябва да обсъдим и случващето се в отбраната. Чували ли сте за така наречената програма ПЕСКО? 23 страни членки миналата седмица подписаха споразумение да работят по-тясно в областта, във военната област. И те поеха ангажимент да увеличат националния си бюджет за отбрана. За мен това е погрешно. Ние трябва да увеличаваме социалния бюджет, бюджета за образование, за околна среда. За мен това е грешно. Так, по този начин трябва да обсъждаме въпроса за сигурността. Много различни са становищата ни, не само от политическа гледна точка, но и от чисто географска. България граничи с Турция, която е частично демократична, бих казала. Аз, моята страна, граничи с Русия, която също е частично демократична. Така че от гледна точка на сигурността ние имаме повече безпокойства от Австрия. Така че трябва да разберете защо са различни интересите ни. Една бележка по въпроса за мигрантите и бежанците. Ако сте бежанец, вие стигате до първата безопасна страна и искате убежище, примерно Гърция или България. Обаче това не се случва. През 2015 бежанците искаха да отидат в Германия директно. И това не е правилно. В Латвия приехме известен брой хора, 70-80% от квотата, обаче те изчезнаха моментално, дойдоха тук и моментално отидоха отново в Германия. Дори не чакаха да си получат документите за бежанци. Така че не знам, не е никак просто да има обща европейска политика за миграция и бежанци. И ако има, примерно, политика за законна имиграция, ние вземем най-образованите от Африка, кой ще остане там? Те трябва да изграждат собствената си икономика, собственото си общество. Не казвам, че не трябва да пътуват, но най-добрият начин да се развие икономиката на някакво ниво е тези хора да остават в собствената си страна. И това трябва да е целта на Европа. There are some questions to Mr. Finch, maybe. Yes, but we need to balance the timing, please. Имаше няколко въпроса за господин Финч, но ние имаме така споразумение между групите да им отделяме равно време, така да това се отнася и до числовия състав на партиите. Но... Благодаря. Въпросът ми е отправен към левицата. Исках да попитам, смятате ли, че направлението, предприето от Европейския съюз относно имиграцията и бежанците, е основен фактор в дигането на антиевропейски сантиметри в Европа? И следователно, ако смятате, че е така, готови ли сте да промените имиграционната си политика, дадено, че Брексит се случи, Мари Лю Пен почти се случи във Франция, в Австрия имаме... Очевидно е, че антиимиграционните сантименти в Европа се вдигат, имайки предвид, че Европейския съюз е демокрация. Чувате ли гласът на европейците? Благодаря. Още един въпрос и преминаваме към следващата тема. Колеги. Здравейте. Аз се казвам Михаил Зоров.
Да започвам от самото начало. По отношение на въвеждащото клипче, там имаше мнение, че външните граници на Европейския съюз са по-добре защитени от вътрешните. Тук да дам малко храна за размисъл на Европейския съюз, а именно, че ако няма канали за трафик на хора, няма да има канали, които терористите да използват, за да се придвижат до техните цели. След това. Господинът, който седи до господин Таяни, каза, че мигрантите и хората, които бягат от война, нямат нищо общо с тероризма, но хората, които бягат от война и тероризъм, са точно тези, които са мигранти. Защото ако нямаше тероризъм в техните страни, нямаше да има нужда те да бягат в друга страна. След това, имам няколко думи към господин Финч. Въпреки всичките, айде не всички, но въпреки част от негативните думи и изрази към вас, искам да кажа следното не само на вас, но и на хората в залата и българите. Всеки английски гражданин има право да решава дали иска да остане в Европейския съюз или не, както всеки български гражданин има право на това. И искам да кажа на всички българи... 10 секунди, колега. Добре, че ако са против имиграцията, не трябва да съдят и англичаните, защото имиграцията по отношение на бягство от война или нещо друго е също имиграция, както имиграция към работни места. Благодаря ви. Благодаря ви. It's not easy to manage between the groups, but first of all, we need some... Не е толкова лесно да разпределя времето между политическите групи. Господин Нар, Гонзалес Понс, знаете си. Господин Нар, няма микрофон за оратора. Честно казано, в една страна като България, където има толкова малка миграция, темата е много... Много ме учудва, че се повдига темата. 5 милиона са мигрантите в Испания и нямаме проблем. От Латинска Америка, от Марокко, от Африка... Някои от тях са престъпници, но и при испанците има престъпници и при вас има. Така че не се лъжете. Не дайте да бъдете заблуждавани от тези така трикове, които са обърнати към сърцето ви. А именно ксенофобията, национализма и крайния популизъм. Проблема е технологичното цунами, което отнема работата на младите хора. Това е реалният проблем. Докато ние нон-стоп говорим за миграцията. В момента се сблъскваме с една революция и то технологична революция много по-силна от предходната. Роботи, технология, изнасяне на производството. Това са огромните предизвикателства за създаването на работни места. А останалото просто някои политици се възползват. Сега, не обичам борбата с бикове и тореро изважда червения флаг и бика се хвърлят. Не се поддавайте на тези флагове. Логичната революция създава огромна пропаст между хората, които получават най-големи доходи и абсолютното разрушаване на средната класа. Ако продължаваме така, не знам кой ще чисти туалетните, например. Госпожа Валенсиан, зададохте въпрос за левицата. Проблемът е, че няма европейска политика за миграция. Изобщо няма обща политика.
Страните членки и техните правителства си решават собствените проблеми. В Испания сме така южната врата на Европа и си се справяме с проблема сами, както го прави и Италия. Меркел се наложи да се бори с огромно движение на десницата срещу нея, защото тя призова за солидарност в своята страна. В Европа няма обща политика за миграция, а ние настояваме именно за това. Защото ние трябва да споделим проблема. Не е проблема на общата политика. Проблема е, че няма такава обща политика. Поне Люпен не победи. Тоест, поне във Франция хората са повече против Люпен, отколкото за нея. Господин Цимер, съвсем накратко моля. Господин Цимер, после Финч и Гонзалес Понс. Първо да отговоря на коментарите за европейската цивилизация. В миналото ми бе задаван същия въпрос от друга гледна точка. Казваше се, че има разлика между източноевропейската цивилизация и култура и западната такава. А сега, казваме, има разлика между мюсюлмани и християни или между тези или онези. Но никой не казва, няма разлика между човешките права. Човешките права са универсални и ние искаме всички да се ползват от тях. Не можем да правим разграничения. Хората имат право да се ползват от тези права. Това първо. После, за Брексит. Ставаше дума за българите в Обединеното кралство. Нека да го кажа съвсем ясно. За мен е позор. Позор е, че след Брексит, след вземането на съвсем естественото решение, законово взето решение, позор е, че сега ние, Европейския съюз, трябва да се бори за правата на гражданите на Обединеното кралство в Европа и на европейските граждани в Обединеното кралство. Това е именно последица от вашите фалшиви новини за членството в Европейския съюз. Сега казвате, че никакъв договор е по-добър от лош договор, твърд Брексит и така нататък. Последиците са това, че всички граждани ще загубят своят статут. И тези в Обединеното кралство, и тези в Европа. Накратко, господин Финч. Не е верно, няма да си загубят правата. Правителството на Обединеното кралство каза, че гражданите на Европейския съюз ще имат същите права да останат в Обединеното кралство. Моята партия всъщност твърдеше, че трябва като жест на добра воля да го направим още в деня на Брексит, но консерваторите малко се бавят. Сена. Полския водопроводчик, кой ще поправи или чисти туалетните, те се справят прекрасно. За нас това не е проблем. Проблем е, че богатите сега могат да плащат много малко на детето, гледачките, на водопроводчиците, и това е защото има свобода на движение на работниците. Никой не може да отрече това, защото това е истината. И накрая отговор от господин Гонзалес Понс. It's okay. Okay. I come from a country that usually sends. Аз идвам от страна, откъдето излизат мигранти, както и от вашата страна. В Обединеното кралство има много българи. В Испания също има много българи. Обединеното кралство иска да излезе от Европейския съюз, защото не искат толкова много българи. В Испания ние се радваме,
че има българи в нашата страна. Обединеното кралство са богати, ние не сме чак толкова богати, но сме готови да споделим това, което имаме с останалите европейци. Просто това са два различни отношения към миграцията. Какво предпочитате? Какво ще направите с мигрантите? Да кажете, не, достатъчно, стига, не може да идвате. Или сте готови да споделите с тях това, което имате, така както ние го правим с българите в Испания? После, вие казвате, тези, които идват от Сирия, те са виновни, защото там има тероризъм? Значи какво? Семействата, които търсят убежище, са военни, виновни, защото идват от страна, където има тероризъм? Не мога да повярвам на ушите си. Няма да говоря за комунизма, но мога да ви говоря за Франко в моята страна. Милиони испанци излязоха от Испания. Не защото те не са виновни за това, че там беше Франко. Никой не е виновен, само терористите са виновни. Търсещите убежище правят точно това, което бих направил и аз на тяхно място. Господа и дами, изключително сме ви благодарни за тази интересна дискусия. Наистина става като в Европейския парламент. Ще използвам последните две изказвания като мост към следващия панел и следващата тема. Това е свободното придвижване, ученето и работата в рамките на Европейския съюз. Нека влезем отново с видео. Това, което имаме в момента, една отворена Европа, достъпна за всички, Европа с отворени граници, в която всички ние можем да пътуваме свободно, е един невероятен успех на Европейския съюз и това е нещо, което не бива да загърбваме. Така че, според мен, Европа трябва да се бори, да устои и да удържи това, което е постигнала до момента. Смятам, че възможността за образование в чужбина е много добра, но не е достатъчно развита в България, в смисъл, че когато ние отиваме да учим в Еразъм, но доста от нашите преподаватели понякога приемат тези оценки, които сме получили оттам и ние се налага да държим изпити тук. Оптимист съм за бъдещето, да. Смятам, че и тук мога да се реализирам, въпреки и заради много неща. Главно защото аз обичам страната си и не искам да я напускам. И тук има достатъчно възможности, които просто трябва да се използват. Работа и образованието в чужбина са добра възможност за българските граждани да стъпят отвън мехура, в който се намират в момента. Камъка се тежи на мястото и да хода, да се разхождам, дори, пак казвам, за кратко време да отида да работя, съм съгласен, но да отида да се преместя да живея. Смятам, че много европейци идват да учат в България и България е много интересна на европейците, но мисля, че когато дойдат тук и видят нашата реалност, доста остават малко разочаровани. Ами, идват да работят все повече и повече, защото времето е хубаво, стандарте, цените са три пъти по-евтини и на 100 км от София си на безброй райски кътчета, които, примерно, в Страсбург, на 100 км от Страсбург си в някоя зелева нива или картофена нива. Тук си на Мусала, Малевица. Виждам се като един много заед кинаджия по света. Пътувайте, излезте малко от комфорта, вижте къде е, какво се случва, вижте какво е да живееш в Турция, в Германия, в Исландия, в Норвегия, навсякъде. Сега от зелевата нива на Страсбург да се пренесе отново тук. Само с ледови. Даваме думата на залата за въпроси. Само за нашите гости. We need a travel agency. Имаме нужда от туристическа агенция. Всички са единодушни, че свободното придвижване е най-голямото постижение, свързано с членството на България в Европейския съюз. Но това е една от причините българската икономика да работи с все по-малка работна сила.
Това е да, тук е по-евтино, но и трудът е доста по-евтин, отколкото в Европа, което означава, че се на българските и пенсионна, и здравна система са заплашени от гръмване, ако тези, ако тези тенденции се запазят. Това за ваша информация, вярвам, че със сигурност го знаете и си давате сметка за това. Заповядайте, някой въпрос от залата. Започваме от дясно, да. Да, здравейте. Първо бих искал да благодаря на високо уважаваните ни гости за възможността, която получаваме ние младите. Всъщност въпросът ми е насочен към господин Флинч, pun intended. Обикновено не бих се обременил с мнението на човек с толкова безвкусна вратовръзка, но днес ще направя изключение. Моят чичо, като имигрант и като човек от малък провинциален град, е не просто пръв възпитаник, а пръв отличник на Оксфорд. Той е завършил същия онзи колеж, който е дал на света Джон Дон, метафизичният поет, може би го знаете, както и Томас Хобс. Томас Хобс мисля, че е ясен на цялата зала. Но когато чичо ми завършваше Оксфорд, таксите бяха приблизително 3000 паунда. Вие говорите за интересите на бедните европейци, простете. Какви бедни европейци, когато таксата за Оксфорд в момента е привилегия на много, много, много богатите? Защо Англия не взима пример от Австрия, от Германия, чието академични такси са повече символични, отколкото реални? Например, моите най-добри приятели живеят в Мюнстер и в Виена, където таксите са или 20 евро, или 100 евро. Та, следващия ми въпрос е... 10 секунди. Защо след Брексит най-търсеният въпрос беше Турция член ли на Европейския съюз? Каква информираност имат англичаните по най-простите въпроси и защо бяха толкова манипулирани да излязат от Европейския съюз? Заповядайте, колеги. Може и на български език. Въпрос ме свърти английски глас, така че ако нямат против, не че имам против уважаемите преводачи. First of all, I'd like to encourage my fellow students to respect our speakers. Уважаеми гости, аз уча в този университет, но го се радвам, че вие сте тук един месец преди момента, в който след 10 години членство в Европейския съюз, моята страна може най-сетне да участва активно в активен европейски диалог, в който да градим европейската идентичност и да разберем, че Европа не е само регламенти и директиви. Аз съм поддръжник на Шенгенската зона и имам два въпроса. Вторият е свързан именно с втората тема. Като външна граница на Европейския съюз, какво трябва България да реформира, за да отворите най-сетне границата за нас? По отношение на агенцията за охрана на границите и гранична охрана, кога можем да очакваме повече практически резултати? Благодаря. Аз съм вече с микрофон. Въпросът първо искам да питам на английски ли, ще е по-добре да го задам? Български официален език на Европейския съюз. Предполагам и на председателството. С това предлагам наистина да използваме нашия прекрасен език. Добре, тогава на български. Аз съм ученичка в 11-ти клас и ми предстои да първа да следвам в Европа или по света. И все по-често се случва европейски студенти да прекъсват образованието си по една или друга причина. И мисля, че това е една от главните причини за младежката безработица. И исках да питам дали Европейския съюз иска да планира и да предприеме някакви мерки срещу тези хора, които решават да прекъснат образованието си и какви съответно могат да бъдат причините за решението на студентите да прекъснат следването. Благодарим ви. Благодарим ви, колежка. И още един, може би, последен въпрос. Лявата редица. Здравейте.
Заповядайте. Здравейте. Добре дошли в България, уважаеми дами и господа. Казвам се Кизим Медев и съм член на младежка организация, чието име е Лидери за европейско образование. В непрекъснат контакт сме с бизнеса, с представители на университетите, с представители на студентите и с представители на преподавателите. Работата ни е да изготвяме и предложения и проекти, които имат за цел да подобряват българското образование, но представителите на държавната администрация не искат да ни чуят. Студентско или младежко самоуправление са думи, които малцина тук са чували и още по-малко имат смелостта или енергията да правят. Та моят първи въпрос е как да накараме държавната ни администрация да ни чуе без скандали по европейския начин. И вторият въпрос ми е, имайки предвид голямата разлика на нивото и качеството на образованието в различните държави в Европа, не е ли добра идея Европейския съюз да поеме контрол върху самото образование? Благодаря. Благодарим ви. Мисля, че събрахме достатъчно въпроси. Имам още около 15 минути до края на дебата. Да, не трябва да тръгнем, да тръгваме, защото трябва да тръгнем за летището. Господин Нарт има думата. Аз, когато бях роден, което беше отдавна, за да пътуваш между Испания и Франция, имаше нужда от виза. Сега Испания започва от Португалия и свършва в Финландия. Революционното е това, че Европа е голям континент, в който можеш да пътуваш свободно, в който има единен пазар и в който имаш възможност да работиш навсякъде. Не в Великобритания, тъй като те се отказват от тази възможност, но в останалите 27 държави членки имаш пълна възможност да градиш живота си. Това е революционен подход. Ако се обърнете към историята, вие сте страдали Първата Балканска война, Втората, Първата световна война с ужасните резултати. Втората световна война и след това комунистическия режим, след това спечелихте свобода. И днес има една Европа, която започва в Черно море и свършва в Северно море и Атлантика. Така че не приемайте онова, с което разполагате за даденост. За да се стигне до тук, трябваше да се извърви дълъг път. Дълъг път на политически битки. Усилия да се работи заедно, за да се реализира идеала за мирна Европа, основана на принципи като солидарност. Вие сега разполагате с фонда за солидарност, който сме ползвали и ние в Испания. Испания се промени много след членството си. Защо? Защото не сме испанци, българи. Ние сме европейци. Ние имаме една нация, която е европейска. Това не е само име, не е мечта. Това е потребност. Но да не забравяме, че това е нещо, което трябва да се защитава. То не е дадено веднъж завинаги. За свободното движение на хора в Европа можем да обещаем, че то ще се запази от политическа гледна точка. Не виждам кое може да сложи край на свободното движение на хора. За Еразъм, да, той ще се финансира. Това е печалба за вас, лично и за страната. Не бива да се страхуваме от цифровата революция и това, което тя предлага. Ние посетихме Силиконовата долина.
от комисията по транспорта. Видяхме там много европейци. Много европейци работят в големи фирми. Ние трябва да изградим Силиконова долина в Европа, може би с подкрепа от обществените средства, но това е възможно да се конкурираме в глобален мащаб. Ако обаче, да кажем, технологията ще ни отнеме работните места, да сложим край на технологията, ами ние ще загубим в глобалната конкуренция. И вашето поколение ще бъде първото, което няма да е доволно от това. Госпожа Вана, моля, бъдете кратка, много кратка. Нека отговоря на въпроса на колегата по въпроса за това какво прави Европейският съюз, за да се справи с преждевременно напускащите училище. Работим по този въпрос при изпълнението на целите Европа 2020. Вече от известно време насам Европейският съюз работи с качествени и количествени цели, като намаляване на бедността, насърчаване на научно-изследователската и развойната дейност, справяне с явлението преждевременно напускане на училище и борба с климатичните промени. Но тези цели, за съжаление, си остават само на хартия, тъй като в държавите членки няма средства за реализирането им. Много далеч сме от постигането на тези цели. Затова се нуждаем от качествени и количествени цели, но обвързващи такива, включително и за младите хора. Какво трябва да предприемем? Според мен, Европейският съюз трябва да спре политиката на строга бюджетна дисциплина на национално равнище. Необходим ни е пакта за стабилност и растеж, но по него трябва да действа така нареченото златно правило, именно инвестициите на държавите членки в обществените услуги, в борбата срещу безработицата, социалната сфера, трябва да се приспадат, когато се изчислява дефицитът по пакта за стабилност и растеж. Така ще създадем една Европа, в която никой не бива оставен да се справя сам. Една Европа за младите хора. Госпожа Валенсиано, говорим за правото на свободно придвижване, но всъщност, принципно, говорим за свобода. За това ще се възползвам от свободата и ще дам микрофона на нашия млад приятел тук за една минута. Благодаря ви за тази наистина огромна чест. Причината, поради която поисках микрофона, е, че искам да задам един съвсем конкретен въпрос на всички вас. Какви конкретни законодателни мерки предприема Европейският съюз, за да могат учащите се от общността ЛГБТИ да бъдат опазени от насилие и дискриминация? Учащите се от тази общност ежедневно са обект на подобни деяния, дори и тук в този университет, защото няма национално законодателство, което да ни защитава от престъпления, подбудени от омраза. Какво смятате да предприемете, за да ни помогнете да сложите край на това? Кой е следващия? As we are talking about freedom, говорим за свобода и ще се възползвам от свободата си. Ще дам микрофона на госпожа Валенсиано, за да ви отговори от свое и от мое име. Благодаря ти. Естебан и аз сме от Испания. Както знаете, Испания е едно добро място за хората от общността ЛГБТИ. Работихме много усилено, за да гарантираме на хората от тази общност свобода, достоинство и уважение. Европейският съюз трябва да направи същото. Разполагаме с хартата на основните права на Европейския съюз, по която сте защитени. Защитени сте и по линия на всичките ни основни ценности. Може би трябва да подсилим сътрудничеството си с правителствата на държавите членки в тази област. Но мисля, че Европейският съюз се бори за вашите права. Ние заедно ще работим за вашите права.
Мога да ви уверя в това от името на всички. Към летището. По този начин слагаме края на срещата ни тази вечер и най-добрата атестация за това, че те ни отделиха толкова време, си мисля, че залата, че е факта, че залата остана също толкова пълна, колкото и в началото. Наистина ви благодарим за това, че посетихте София, за това, че се срещнахте с студентите. Колеги, останете!